гръцко фрапе, богаца, пържени калмари, узо и сладолед сузо, козметика от Санторини, каракачански танци и носии бяха част от нещата, които видяха и опитаха тази сутрин жители и гости на Враца, като част от инициативата Калимера Враца. Танците бяха представени от участници в културно-просветно дружество Кацандонис, град Карлово, с художествен ръководител Параскева Цилкова. Председателят на дружеството Анастасия Чолакова разказа, че женската носия тежи между 20 и 29 кг. Носиите на каракачаните са идентични по изследвания с носиите на жените от Микена и с жените от минойската култура, от остров Крит, една от най-древните култури на Европа и на света. Преди танцьорите от Карловското дружество на сцената как се играе един от най-известните гръцки танци сиртаки, показаха деца от три детски градини. След тях, за възрастните гости на фестивала, имаше и специално организиран танцьорски курс. Инициативата Калимера Враца е втора от поредицата, която общината организира, за да могат повече хора да се запознаят с културата, бита, традициите и кулинарията на близки и по-далечни държави. Стараем се заедно с вас да покажем нещо уникално, да покажем, че Враца е най-артистичният и най-фестивален град в България, обяви в приветствието си кметът Калин Каменов. По думите му, от началото на годината в общината са проведени вече 41 фестивала, а до края и остават още 17. Надявам се днес да се забавлявате много, защото идеята е това, да покажем, че Враца не може да бъде център на културата, на изкуството, на различното, което да ни обединява, а да ни разединява. Затова искам да благодаря на всички вас, които сте тук и заедно ще направим така, че с културите, които ни обгръщат като наши съседи, да станем още по-богати духовно, защото само човека, който има богата душа и отворени очи към света, може да се развива. Затова ви благодаря, че сте тук, защото без вас няма да се случи. Докато на централния площад имаше танци, на площада пред общината се провеждаше мини-олимпиада с участието на 8 спортни клуба от града. През целия ден в заведенията, които подкрепят инициативата, ще се предлагат гръцки специалитети и напитки, ще звучи гръцка музика, а вечерта ще завърши с спектакъла «Магията на Гърция» и концерт на Панос Псаотис и неговия оркестър.